Това видео ще говорим за регенерацията на лигавицата на дихателните пътища. Сърдечно приветствам всички! Лигавицата е защитен слой, който покрива кухите ни органи. Това е хлъзгава с мукус покрита повърхност. Структурата й наподобява тази на кожата, с разликата, че е по-тънка и повърхността й не е покрита с рогов слой. Поради това кръвоносните съдове в по-дълбоките слоеве прозира по-ясно, затова лигавицата има ярко-червен цвят. Лигавицата покрива стомаха, червата, дихателните пътища, пикочните пътища, очната орбита и половите пътища. Лигавица се намира в белите дробове, бронхите, носа, носните кухини и гърлото. В това видео основно ще говорим за регенерацията на лигавицата в дихателните пътища. Струва си да се помисли за регенерацията на лигавицата. При бронхит, запушен нос, подуване на лигавицата, възпаление на носните кухини, възпаление на носната лигавица, изсъхнало гърло и нос, синузит, поленова алергия, астма и хоп също. Например, при състояния като тези. Първият ефективен инструмент, с който разполагаме за регенерация на лигавичните повърхности на дихателните пътища е солта, т.е. натриевия хлорид, който може да се използва чрез вдишване. Съществуват уреди, които произвеждат солен въздух и е препоръчително да се използват, например, в офиса или спалнята, т.е. на места, където прекарваме по-дълго време. Вдишваната сол разрежда суста и отпушва запушените участъци. Има противогъбично и антибактериално действие, дезинфекцира, пречиства и омекотява лигавицата. Престоят в солна стая има подобен ефект. Почиства белите дробове и бронхите, помага за разпадането на натрупаните секрети. Грижи се за тази вътрешна повърхност на кожата, за лигавицата и я защитава. Втората помощ получаваме от витамин А. За смазването и увлажняването на различните лигавици, например за поддържане на здравето на лигавиците в тялото, най-важното и основно съединение е витамин А. Затова той е незаменим и за очите, например при усещане за сухота, парене или дискомфорт в очите. Ниското ниво на витамин А увеличава вероятността от инфекции на лигавиците. Навсякъде в дихателната система, носът и гърлото ни изсъхват по-бързо. Витамин А се съдържа основно в храни от животински происход, като черен дроб, риба, масло, яйца, масло от черен дроб на треска и сирена. Бета-каротина, който се съдържа в растенията, трябва да бъде преобразуван от черния ни дроб в витамин А, но за съжаление този процес е с много ниска ефективност. Само няколко процента се преобразуват. Следващото, което можем да използваме, са етеричните масла. Струва си да потърсите висококачествено етерично масло. В този случай не си заслужава да пестите, защото етеричното масло се въвежда в организма ни чрез дишане. Тоест, в този случай не го използваме външно. Сварете водата, след това я свалете от котлона и добавете етеричното масло. Може и няколко вида, по 10-15 капки. След това, покривайки главата си с кърпа, се наведете над съда и вдишвайте парата с етерично масло. На първо място, ментовото и евкалиптовото етерично масло са много полезни за лигавиците на дихателните пътища. Те охлаждат и освежават лигавицата и дихателните пътища. Помагат за отпускане и разширяване на белите дробове и носните проходи. Тамянът и етеричното масло от риган имат силно антибактериално и противогъбично действие, така че с тях можем да намалим възпалението на лигавицата. Основната активна съставка на тамяна е бета-пиненът, афригановото масло, кървакролът и тимолът. Много полезен за лигавиците на дихателните пътища е чесенът, така че консумирането на суров чесен ежедневно определено е добра идея, ако искаме да подобрим качеството на дишането си. С спирулина алга също можем да подпомогнем лигавицата си. Приемът им може да намали течението от носа, запушването и степента на сърбеж. Маслиновия лист има сериозно дезинфекциращо и противовъзпалително действие върху дихателните пътища, а екстрактът от маслинови листа също е ефективен противовъзпалителен агент. По време на гладуване, било то периодично гладуване или по-дълги 24 или 48 часови сокови или водни пости, се активира сериозно автофагията, най-ефективният механизъм за самовъзстановяване на тялото ни, при който дефектните клетки се самоунищожават, само смилат се. При подута или запушена лигавица има много нежелани клетки, които, например, по време на гладуване естествено напускат организма сами. Тоест, тялото ни всъщност ги отстранява в този процес. По този начин дихателните пътища се изчистват, оттокът намалява, лигавиците се разширяват, както и носните проходи и белите дробове. И накрая, с тичане, колоездене или плуване, например, различни видове физическа активност, също можем да повлияем на лигавицата. С едно тичане, което продължава 20-30 минути, можем да постигнем сериозно прочистване на носа.
Лигавицата се изчиства и освежава, а освен това поддържаме сърцето и белите си дробове във форма. Благодаря, че изгледа видеото. Ако искате и други да го гледат, харесайте го, споделете го с други и не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Желая ти добро здраве! Ще се видим в следващото видео. До тогава нека здравето ви бъде с вас!